Автомивка Петрохан. Завийте надясно. След 50 метра следва завой наляво. Завийте наляво. Продължете направо. Потърсете гаража с чимширите. Това е първият гараж, където се възстановяват автостъкла. На вратата има изписани телефони. Моля, обадете се. Следват гаражи, където не се възстановяват автостъкла. Моля, не питайте хората. Те ще ви въведат в заблуждение и ще ви препратят при хора, които ще се учат на вашия автомобил. Моля, продължете направо. Това е другият гараж, където се възстановяват автостъкла. За ориентир може да ползвате стълбичките. На вратата има изписани телефонни номера. Моля, обадете се.